Здрасти! Аз съм Ники. Аз съм Данчо. Абе, за морето съм тръгнал. Абе, ще те карам на село да си ходим. По-хубаво е там на село да си сидим. Да, много топло. Ама на морето е много по-приятно вече. Е, приятно е, но и на село си е приятно. Еди, лятото как? Какво правиш? Ами, кошиме, трева, с коня с... ходиме, за трева ходиме. Ама на морето си е друго, има си плаж, има си... скара, по-хубо. Бира. Почивка. Ще костеме малко тревичка за кончето и ще продължиме. Малко се наведи. Давай, по-смело, ти си мата. Айде, Ники, събирай. Ай, гледай, какво е хубаво, бе. Гледай. Ма супер, гледай, имаш си и бали. Да. Ай, градината си направил добре. Да, и градината е хубава, всичко. Гледай, какво е хубаво, бе. Гледай. А как е на морето? А, на морето скучна работа. Няма така сено да видиш. Ти на морето ходил ли си? Не съм. Не ти трябва, само да се ядосваш. Там е хубаво, бе. Хубаво. Хубаво е. По телевизията гледал ли си? Гледал съм. И какво си видял? Еми много вода. Има вода, значи има чадър, слага се чадър. Ама най-ши, 5 лева чадър на ден. Охо! 5 лева чадър на ден и шезлонг още 3. Купи си едно шише минерална вода и коктейлче и до там си приключил. Какво ще прави? Нищо не става, аз ти казвам. Има ли жени на морето? Значи има руси, има черни, има с тен, има без тен, има с горнище, има и без горнище, има с, как му викат, цели бански, има и прашки му викат. Не знаеш, като прашки, те му викат прашки, защото то е тънко, е така, така. С прашките са най-хубави. Ама, дето се вика да не ти влизат ралеш гащи. Е, там в къщата бабата ще ти е приготила дрехи, има там. Ники, има ли такива купчини на морето? Има, ма не са такива. Там са дюни, им казват. Не става. Значи духа ти в очите, пясък ти влиза в устата, неприятна работа. Ситен не е такъв, ситен морски златен пясък. Те му викат, нали знаеш, има едно златни пясъци, те му викат. Да. Не става, не са такива. Разбираш. А мачките как са там? Ми лежат отгоре, като кебапчета се припичат. Хубаво. Идеално е, тук е направо прекрасно, аз си почивам много, наистина. Просто добре, съм отпускан, релакс, слънцето му слънце, хубав тен се хваща, загар, равномерен. На морето изгориш, после болки, цял вечер се мажа с кисло мляко. Знаеш какво е? Мани изобщо, не си е работа. Какво ще правим? Сега по-плевим тук краставиците малко, загърли ги. Да ги наредим така, да. Това е редичка. Не да, редичка. Да няма плевели, да се загърли. Да. Айде, Ники, дай да полеме краставици сега. Какви краставици? Ма ти си ги скопал краставиците, бе. А на морето колко струва една шопска салата? Не питай. Сега покрай румънците толкова са дигнали цените, под 3,54 няма да намериш. Ох, много бари. Не са и вкусни. Не са като нашите краставици тук на село, да с оцета, за да му сложиш копър. Идеална салата. Едната му до година други. Ще насадиме, бе. Няма да се ядосваш. Ще насадиме.